Основен инициатор на събитието е СНЦ Резонанс, което в себе си обединява няколко сдружения. Вихър, Свободен елемент и още няколко други младежки организации. Тоест, това е основната движеща сила. Както знаете, вече от почти половин година организираме доста събития в новата сграда, в която сме, сграда Хексагон. И така се породи идеята да направим една по-мащабна кампания, към която поканихме и туристическото дружество и съответно и Държавно горско стопанство Казанлък. Държавно горско стопанство откликна, веднага се включиха, намериха терен, осигуриха абсолютно всички необходими инструменти и посадъчен материал. От нас искаше да съберем хората. Явно е имало, бил е назрял момента за това нещо, защото днес видяхте, имаше над 100 човека на това събитие. Чудесен ден за залесяване. В момента залесяваме една площ от около 3 декара, в която ще вложим 1000 фиданки. Тук всъщност е поляна, така, невъзобновена площ. И благодарение на днешната инициатива, тук след още даже тази есен и до година пролет ще стане една чудесна горичка, понеже залесяваме с акация, тя е бързо растящ дървесен вид. Явно много хора имат желание да залесяват и просто някой го спомена, сподели го и ние още от предишното есенното залесяване си мислихме за пролетно такова по-мащабно, по-голямо. И благодарение на горското стопанство Казанлък, те много така радушно приеха идеята и с тяхна помощ залесяването вече се случва и толкова сме радостни от големия интерес и от многото хора, че успяхме да нямаше за всички инструменти за да залесяваме, така че се отдели сериозна група и да почистим района, а то има доста за почистване, както се вижда и тука. Има незаконни сметища и не само, и доста пръснати буклуци, но чудесно е, че има интерес и хората наистина искат да се включват, имат желание да се включат в такива инициативи, защото ако ние не си го направим да ни е хубаво и приятно и чисто, то ако чакаме някой друг да ни го оправи, нали, по-трудно ще стане. За утрешната инициатива, която е почистване на велоалеята към Овошник. Точно така, там съвместно с община Казанлък, с тяхното съдействие, те са подготвили района, подготвили са мястото, минали са багери и сега има нужда от доброволчески труд, за да се поочисти мястото. Така че утре нека хората да заповядат. На място мисля, че сборният пункт е посока Овошник, където спира автобуса за Овошник, който пътува. Но нека да видят в събитието, което сме направили за точната локация къде е. И какво да носят? Да носят ръкавици, да си носят някакви дребни инструменти, с които ще се наложи да се варят някакви корени и други неща, които са по терена. Идеята е да подготвим терена, за да може да започне да бъде изграждана велоалеята, да бъде изграждана наново.